Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Как да си отгледаме разсъд на краставички за малката градина. Може да си отгледаме краставици за средно ранно и късно производство. За средно ранното производство може да си произведем разсъд вкъщи, а след това да го изнесем навън или да засеем краставици направо на място в градината. За България подходящото време, в което да започнем да отглеждаме разсъд от семена на краставици, е от втората половина на март до средата на месец април. Разсъдът на краставици се произвежда за 20-25 дни до предполагаемата дата на засаждане растенията навън. Не е хубаво да е по-стар разсъдът. Краставиците са топлолюбиви растения. Изнасянето на разсъда навън или засяването на семената на открито в почвата става след като почвата се затопли трайно до 16-18 градуса. Най-подходящото време за неговото засаждане на открито е последната седмица на април за южните райони на страната и първото 10-дневие на май за северните части на България. Избираме си сортове с дълъг период на плододаване, устойчиви на болести, които да са самоопрашващи или с опрашване от пчели. Плоските семена имат много слаба кълняемост. Избираме видимо по-овалните пълни семена. За ускорено поникване семената трябва да бъдат рътени. Преди това оглеждаме внимателно семената, които ще използваме за рътене. Ако видимо семената не са обработени с дезинфектанти от производителя, тогава накисваме семената за 30 минути в 1% разтвор на калиев перманганат, след което изплакваме с чиста хладка вода. Почвата за засяване си приготвяме, като смесваме равни части торф с неутрална киселинност, биохумус, пясък или използваме универсално биопочва за разсъди, която съдържа комплекс от основни микроелементи. Краставиците са растения, които не понасят пикирането. Затова избираме саксийки отделни за всяко растение. Напълваме саксийките с почва. На този етап не е необходимо да се добавят торове. Има достатъчно хранителни вещества в почвата и в самите семена. Поставяме по 2 семена във всяка саксийка и поръсваме с пръст отгоре около 1 см. Поставяме на топло около 24 градуса. След поникване слабото растение се отрязва внимателно и само силното остава. След като се появят кълновите, поставяме съдовете с разсъд на краставици на добре осветено място и температура на въздуха около 20 градуса без течение на въздуха. Ако разсъдът започне да прераства, може да намалим температурата с няколко градуса. Не оставяме почвата да изсъхва в контейнерите. Поливаме при необходимост и само с престояла или дъждовна вода с тайна температура. След поливане можем да досипем малък слой почва в саксийките. Това ще насърчи развитието на допълнителни корени на растението. След появата на истински листа, приблизително 2 седмици след поникването, подхранваме краставиците с разтвор на тор с състав азот, калий и фосфор по 1 чайна лъжичка на 1 литър вода. Второто торение може да се извърши 1 седмица преди засаждане на разсъда в земята. По това време растенията трябва да имат плътни листа с тъмно-зелен цвят, силни стъбла с височина 10-20 см, с къси междувъзлия и добре развита коренова система. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!